Коледните празници в Димитровград ще стартират с множество забавления и изненади за малки и големи. Начало на мероприятията ще сложи дългоочакваният от децата дядо Коледа. Старецът ще пристигне на площада, за да може заедно с нас да запалим светлините на най-високото в България живо коледно дърво, дървото на надеждата. Като естествено, на празника ще има и много забавления, много изненади. В програмата е включено още шоу на лед с децата от спортен клуб Ледени искри, град София, които официално ще открият най-новата зимна атракция в града – Ледената пързалка. На площада, както винаги, ще бъде пощата на дядо Коледа, където нашите малки съграждани ще могат да напишат и да пуснат писмата си със своите желания до стареца. Освен това, ще има работилничка, в която ще могат да изработят етикети за подаръците, които ще си разменят и подаряват по Коледа. И тази година ще има вкусни изкушения за малки и големи. В една от къщичките ще бъде позиционирана традиционната гостилница, а на децата ще бъдат раздавани вкусни изненади с близалки. От сцената на площад България ще можем да чуем коледни песни в изпълнение на две млади наши изпълнителки. Ще се насладим на танците на Общински център за танцово изкуство Галаксико. Освен това, коледното настроение и коледния дух ще ни завладеят и с една много интересна снежна коледна хореография на децата от ансамбъл Звездица. Края на програмата ще бъде отбелязана с традиционната пишна заря и пиротехнически ефекти, които ще зарадват димитровградчани и гостите на града, дошли на запалването на елхата и коледните светлини в Димитровград.